Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с предаването «Защо?» и с мен Нора Стоичкова в ефира на ПИК ТВ. Днес ще обърнем поглед към нещо, което касае абсолютно всички нас. Това е по-скоро отмяната на сливането на почивните дни, което преди няколко дни решиха управляващите. До какви последствия ще доведе това за нас е ясно. Всеки, който иска да слее почивните дни с уикенда, който примерно ги разделя, ще трябва просто, както се казва, да си пусне молба за отпуска. Но нас ни интересува също така как това ще се отрази на бизнеса и дали беше правилно това решение. Разбира се, с нашия гост, който е заместник-председател на Българска стопанска камара, Димитър Бранков, ще разговаряме и за едно много интересно събитие, което е свързано с членството на България в еврозоната. Защо управляващите натискат да влизаме в еврозоната при положение, че Европейския съюз в момента е в много интересна ситуация? Някои анализатори твърдят, че е пред разпад, други казват, че трябва много кардинално да се реформира, като, например, да отпадне една институция като Европейската комисия, а нейните функции да бъдат поети от Съвета на Европа. С Димитър Бранков ще разговаряме също така и за минималната работна заплата, както и за това защо държавата не може да намери пари за увеличение на минималната пенсия и няма ли възможност по някакъв начин да бъде така преструктуриран бюджета, поне ако не за следващата година, то за последващата година, така че да не оставяме нашите бащи и майки да умират от глад, буквално и в преносния смисъл. В общи линии това са темите на нашето предаване днес. Останете с нас! При мен вече е Димитър Бранков, заместник-председател на Българска стопанска камара. Здравейте, господин Бранков, добре дошли при нас. Добре заварили. Преди няколко дни парламентът прие предложението да отпадне сливането на почивните дни. Нещо, което нас специално тук в нашата телевизия така събуди доста питанки в нашия екип. Кому беше необходимо това? Кой ще спечели от цялата работа? Защо и кого подразни най-вече? Това сливане на почивните дни, което осигуряваше, между другото, някакви по-дълги уикенди през годината за хората. Може би все пак трябва да ви опровергая, тъй като на първо гласуване парламента не е гласувал този текст. Това, което беше изразено в водещата комисия демографска и социална политика в Народното събрание, беше намерението между първо и второ гласуване да бъдат внесени такива текстове. Но практически е гласуван един друг текст, именно, което може би ще зарадва и вашия екип и много ваши зрители. Гласуван е друг текст, който предвижда, ако съответния официален национален празник, без значение дали това е 24 май, 1 май, 3 март и така нататък, без великденските празници, ако се паднат в събота или неделя, следващия понеделник или вторник също да бъде неработен ден. Тоест добавка към почивните дни, които календарно, нали, тази добавка зависи от съответната календарна година и колко са официалните празници, които съвпадат с съботите и неделите. Това е текст, който беше прият на първо гласуване и срещу който възразиха четирите основни работодателски организации. Българска стопанска камара възрази ли? Да, ние имаме такова възражение, да го нарека, на експертно ниво в съответната комисия към Националния съвет за тристранно сътрудничество, като подготвеното ни становище трябваше да бъде внесено официално на едно заседание вече, на следващото заседание на НСТС, такова не се е състояло. Тоест тук закона, кодекса на труда е нарушен, съответният законопроект на Министерски съвет, гласуван в Министерски съвет, е станал преди това да бъде обсъдено в НСТС. В този смисъл вече има едно нарушение, не е, разбира се, за първи път, на кодекса на труда в член 3, ако трябва да бъда по-точен.
който изисква всички въпроси, свързани с трудови, осигурителни отношения и стандарт на живот, жизнен стандарт, жизнено равнище, да бъдат консултирани с работодатели, синдикати в НСТС. Добре, но така или иначе това нарушение, естествено, прилича малко по-процедурно. Има ли някакви други причини, поради които сте против? Например, чухме аргументи на бизнеса, че те имат, реализират загуби от преклено дългите почивни дни, които се образуват, нали, като се сливат, пък при отработването на съботите, това създавало допълнителни проблеми, както и допълнителни разходи. Според вас, възраженията на бизнеса имат ли някаква сериозна така почва? Има много аргументи в тази посока. Нека да, така, няколко от тях поне. Сега спомня дните, годините по-скоро, в които в България имаше 6-дневна работна седмица. Нашите родители работеха в събота, но забележете, до средата на деня, при половия работен ден, някъде до около 1,5-2 след обед. И всичко това очевидно е било в съответствие с необходимостта от осигуряване на междуседмичната почивка. Когато се сливат работни дни, респективно по-скоро неработни дни с официалните празници, примерно очертава се 4 или 5 дни ваканция, грубо да го кажем, практически при отработването 6-я ден на работен ден, всички мислят, че имаме опит в това отношение. Знаем, че не сме така работоспособни, както да речем при една нормална продължителност на работната седмица. Освен това, забележете, 4 дни държавата пуска кепенци. Банките пускат кепенци. Вашите партньори, ако имате такива в чужбина, не се съобразяват много. Те съобразяват, да, длъжни са, разбира се, с официалните празници, но тези сливани и тези дълги почивки, практически, то няколко пъти, забрежете, ако се случат в една календарна година, практически нарушават нормалния работен график. Аз мисля, че по това възражение не може да има. Друго, всеки неработен, допълнителен неработен ден, относително, не, би казал, доста надежна оценка имаме, струва на икономиката на страната някъде около 0,5% от произведения, от годишно произведения брутен вътрешен продукт. Може ли да ни кажете някаква конкретна цифра? Число, брутният продукт, да приемем, че е около 90, до година се очаква над 90 и нещо милиарда лева. Значи това са грубо между 1,5 и 2 милиарда лева, ако, да речеме, се паднат 4 допълнителни дни. Представете си, че следващата година... Само от една почивка, казвате. Не, от една, от 4 дни. Представете си, че 4 национални празника се падат в събота или в неделя следващата година. Така. И се дават като неработен ден в понеделник или във вторник. Така. Понеделника, да речем, защото става дума за единичен ден, единичен празничен ден, за разлика от, да речем, коледните празници, новогодишните празници, примерно. В този случай, този 0,5%, 4 по 0,5 са 2% от произведения брутен вътрешен продукт. Вие говорите за милиарди. Вижте, 202, много проста е сметката. Не бива да, да се казва, да правим нещата по-сложни, колкото са всъщност. 220 дни е 11 месеца по 20 работни дни, грубо. В различните години е различно, но 21-22, не повече, са работните, 23 в някои месеци, според сливането и така нататък. Но средно 220 са работните дни, които всеки един от нас е дължен да отработи. Без значение дали е държавна администрация, частен сектор. Всеки един допълнителен ден дава точно тази стойност, която ви споменах, 0,5%. Тези 0,5% разнесени, така се каже, върху общото производство, върху общите доходи, които се произвеждат в рамките на година, дават тези числа. Те трудно могат да бъдат опровергани. Бизнесът, разбира се, възразява и срещу нещо друго. От хората от реалния сектор, например, говорим сега за предстоящите коледни и новогодишни празници. Знаете, че цяла Европа, към която принадлежи нашата държава, има един период от 20-21 декември до първите дни на януари, в които е абсолютно в почивка. Ние обаче разцепваме празниците с 2-3 дни, около 27-28-29 работни дни, в които, чувала съм счетоводители да обясняват, че за тях е окей, защото приключват счетоводно годината,
финансово тя се приключва, да кажем, на нашите зрители през март следващата година, но, да кажем, те използват този период. Други обаче се оплакват, че всъщност за тях това е мъртво време и просто идването за няколко дни на работа е проблем. Вашето мнение по въпроса? Приключването е много важно за всички счетоводители. Да. Тоест, има-няма празници, се налага в голяма част от случаите, включително държавната администрация, да бъдат на работните си места. Защото има значение подписа дали ще бъде положен до 31 декември или и всяко полагане след 31 ще бъде антидатиран и вероятно и закононарушение, да не каже престъпление, в зависимост от случая. Вярно е другото, което вие казвате, дългата християнска традиция в основно западноевропейските страни, но в цяла християнска Европа, ако щете, е тази около коледните празници, действително да имаме един по-дълъг тайм-аут, една по-дълга пауза. Но как се получава тя в общия случай? Тя не се получава, защото съответното законодателство е увеличен броя на празничните дни. Значи България има официално 12 неработни дни поради национални празници и други. И друг тип празници, в смисъл непременно свързани с национални чествания, християнски празници, да речем. В повечето случаи, в тези страни, това се случва чрез пускане на персонала в платен годишен отпуск. Между другото, няма никакви ограничения по нашия кодекс на труда. В момента едва ли ще ви цитирам точно съответния член. Но вие може да поискате отпуск и работодателя може да ви го откаже между Коледа и Нова година. Но ако работодателя реши да пусне целия колектив в платен годишен отпуск, примерно 2 или 3 дни между празниците, никой не може да го забрани. Значи необходимо е това да е фиксирано в правилник за организация на работата и вътрешния ред и работното време, или пък да е фиксирано в колективен трудов договор, ако това е случая. Но дори без ваше съгласие, вие може да бъдете пуснати вашите колеги, но всички заедно, да речеме в време, което работодателя е преценил. Тоест и в момента има тази правна възможност отделни предприятия, основно частен сектор говорим, защото не мога да си го представя същото това като практика в банковия сектор и в държавната администрация. Това отново означава държавата да затваря, така да слага катинара, така да се каже, на институциите. Изчерпахме тази тема. Мисля, че стана ясно за зрителите, за плюсовете и минусите. Разбира се, ние сме недоволни в общи линии. Всички искаме цялата, да почиваме. Ние наци, когато на референдум ги питат, искате ли още един почивен ден, казват не. И ще ви дам още един пример. Аз скоро се занимавах преди буквално дни с темата, колко бързо България наваксва, не е думата наваксва, достига средното европейско ниво на производителност и на доходи. И се оказа, че в рамките на 9 години, за които имаме статистика, официална Евростат и българската статистика, ние сме някъде на трето место. Има една държава, която е доста по-зле от нас в това отношение, Словения, забележете, която от годината на присъединяването към Европейския съюз, към днешна дата, практически е намалила своята производителност. Да, е намалила показателя брутен вътрешен продукт на глава от населението по паритет на покупателната способност. Икономистите със сигурност ме разбира за какво говоря. Средноевропейското ниво, ако е 100, България в момента е 47% от 100% средноевропейско ниво. И сме подобрили само с 9%, не 9% пункта, но само с 9% в рамките на 9 години сме скъсили разликата между средноевропейското ниво. Има държави като Полша, като Румъния, Латвия, Литва, където това подобрение, така да се каже, е в порядъка на 20-40%. Няма как с такива решения, каквото се предлага и беше гласувано от депутатите, да очакваме, че ще стопяваме тази разлика и доходите ли ще се изравняват някой ден, колкото се може по-скоро той да дойде с средноевропейски. Това, което ни казвате, че трябва да работим повече. Извинете, аз говоря неща, които не се харесват, но ако някой не се съгласява, трябва да каже кои са му аргументите, ако има други аргументи. Аз пък смятам, че е крайно време да спрем да си чешем езиците и да се хващаме за работа, защото не съм видяла проспериваща нация, която да просперира от празник до празник, нали, по масите с ръките и салатите.
Просто, ако искаме да работим, трябва да откриваме работни места, да задържим младите хора, които са в активна възраст и тяхната работоспособност, енергия и всичко е далеч по-високо от другите кадри, които пък компенсират със своите знания, със своята рутина и така нататък. Просто, но това е отделен разговор за човешките ресурси. Въпреки всичко, не мога да не се възползвам от вашето присъствие. Вие имате така широк спектър на професионална дейност. Казахте, че сте посетили някакъв икономически форум, на който е ставало въпрос за влизането на България в еврозоната, или, т.е. уважаеми зрители, това означава замененето на лева с еврото. Най-така, извинявам се за принизения разговор, но хората така, трябва да го разберат. Точно това означава, да. На бърнотата, на което знаете, че на български пише евро. Точно така, но лева отива в историята, в музея. Някой ден, едва ли скоро. Да, идва еврото. Но това, което на вас ви е направило впечатление, направо ще ви дам думата, да не ви преразказвам от предварителния разговор. Защо управляващите се дърпат според вас от влизане в еврозоната? Така, в този въпроса, точен момент? И ако почна да отговарям по този начин на така зададения въпрос, сигурно ще бъда опроверган многократно и от официалните институции, защото все пак не е важно аз какво казвам по темата, какво казват българските официални институции в лицето на министъра на финансите, на гуверньора на БНБ. Те казват едно, но съвсем друго правят, нали така? Не е моя работа да давам още повече персонални оценки. Но форума с две думи е Български икономически форум. Това е една организация, още преди 20 години създадена. Беше организатор на този дебат. Това, което ние подкрепихме като стопанска камара, е това, с което беше открит форума. Че твърде малко се говори в нашето общество по тази тема. Аз бих казал, че измежду експертите разговорите са твърде малко. Не говоря вече за широк обществен дебат, информираност на хората, на всички социални групи, с различен образователен и квалификационен профил. Това е тема, която за нас е изключително важна. Бързото присъединяване, подчертавам, бързото ускорено присъединяване на България към еврозоната е от интерес, не твърда само мое собствено мнение, ние имаме официална позиция Стопанска камара, е в интерес на българския бизнес, на работниците и служителите и техните доходи, на пенсионерите, изобщо на цялата икономика и на нашето общество като цяло. Много са аргументите в тази посока. Най-вече това, че ние пребиваваме, вече ще станат до следващата година, юни месец, 20 години, в така речения валутен борд, в една система, която е може би най-ортодоксалната, консервативната система на валутен борд, която някога е съществувала в икономическата история на човечеството. Простичко казано, обезпечението на българския лев и на паричната база в момента е над 180%. В класическите бордове... Около 27 милиарда, доколкото разбирам. Говорим за около 23 милиарда евро е валутния резерв, който се управлява от Българска народна банка. Добре. Това има различни съставни елементи, включително фискалния резерв. Това са парите, които стоят срещу фиксирания курс, нали така? На лев, точно така, евро. Които обезпечават и гарантират стабилността на лева. И те прегарантират. Те двойно я гарантират. Ето това е проблема, че не са просто толкова колкото е необходимо. Просто развийте мислите и кажете колко трябва да бъде и защо е наценен борда. Бордове са с обезпечение от около 100%. Даже в повечето случаи малко по-100. В нашия случай 100% на кое е на оборота, значи, на паричната маса или как? На така речената парична база. Добре. Индикатор, който включва сметките, така да се каже, които са на виждане или пари, които веднага могат да бъдат включени в някаква транзакция без загуби, съществени за вас. Тоест пари по сметки и на лично парично обращение. Ако около 90% е средното покритие в страни, които са имали валутен борд и имат някои от тях все още, то при нас то в момента е 100. То се движи в различните години. От 150 било и по-ниско, но в момента е около 180%. Тоест два пъти повече.
Сега, аз не бих влизал и нямаме време в момента да анализираме точно системата на Волтенбор. Тя е доказала много предимства. В същото време е свързана с висока социална цена. Защото само, тя просто непрекъснато държи в някакви рамки нашето развитие. Не само по отношение на нашата заплати, а въобще. Разговаряла съм с много бизнесмени, хора от реалния бизнес, които са дълбоко против борда, които казват, че е крайно време просто този борд да падне, за да може да се освободи курса на лева и по този начин на тях... Това е път към никъде, категорично не бива да, как да кажа, да... Вие как си го представяте? Да го държим, докато влезем в еврозоната, така ли? Така си го представя договор за присъединяване на Република България към Европейски съюз, не лично аз. Но и аз си го представям точно по този начин. Там защо? Там е записан курса, по който България трябва да се присъедини към еврозоната. Добре. Той е сегашния валутен курс, т.е. без никаква девалвация, защото всичко останалото е да насаждаме безпочвени, как да кажа, опасения сред хората и предразсъдъци. Повечето хора, когато и разгледате форумите в интернет, всички заклети противници на еврозоната плашат хората с това, че ще ли да се покачат цените, че валутния курс ще да бъде друг на присъединяването, че не знам все още какво ще да се случи. Това са, ето виждате ли, широко разпространени са тези заблуди, не просто, включително сред колеги, експерти и икономисти. Не говоря за, така, за широката част от нашето общество. Единствен възможен път за България в тази ситуация, без значение какви са проблемите сега пред еврозоната и пред Европейския съюз, ще ви дам един прост пример. Това е сега да сте в един бурно море, бурен океан, да имате един така мощен кораб с много проблеми в двигател, в едно, в друго, който обаче се движи в рамките на това вълнение, в което се намирате в момента, и да предпочитете една малка двуместна лодка и да твърди, че сте по-добре в лодката, отколкото на борда на големия кораб. Интересен пример, въпреки всичко, има и различни мнения, но аз смятам, че изчерпателно ни отговорихте на въпроса. Кога виждате влизането на България в еврозоната? Колкото по-скоро, толкова по-добре. По принцип, как го виждате, а иначе разбрахме, ще че... Има един технологичен, имаше и днес дебат по темата. България вече повече от 20 години, хайде да не са 20, защото в отделни години имаме нарушения на ни параметри. Те са 4 основни критерия, така наречените маастрийски критерии, които вие трябва да спазвате, докато пребивавате, наричате чакалнята. Да, в чакалнята, на ЕРМ. Евро, на ERM2 механизъм, да. Така наречения валутен механизъм 2. Днеска наричаха по друг начин колеги, които са управлявали процеса на присъединяване, говоря за Латвия и Литва към еврозоната, да, като пак от валутен борд, както при нас, при абсолютно аналогична ситуация, със същите проблеми, които имаме ние по-настоящем, са ръководили, менеджирали този процес, така че е необходимо едно прибиваване от минимум 2 години, те се прибивавали около 10 години. Някои от тези страни още от 2004 година стават членове, ако не бърка май месец, тогава те се присъединиха, или юни, или може би малко по-рано стана, 2004 година, 3-4 месеца след това влизат в ERM2. Да. И стоят там 10 и повече години, някои от тях. По-малко от 10, но говорим между 7-8 до 10 години. Докато за нас, ако това се наложи минем по този път, да речем, не, очевидно 2017 няма как да стане. Но да речем 2018, ако влезем в ERM2, за което, разбира се, е необходима външно-политическа поддръжка. Аз твърда, че и днес повечето от така водещите експерти, на които може да си има доверие, потвърдиха, че за България в момента това е политически въпрос, вътрешно и по-скоро външно-политически, отколкото и икономически. Повечето от икономистите, изразените днес мнения го доказват, на други форуми това се е случва, ако щете дебати по друг повод, твърдат, че става дума за осигуряване при всичко на външно-политическа подкрепа. А тя трябва да дойде от Европейската централна банка и от основните играчи в еврозоната. Германия, и Франция и другите големи страни.
Те, разбира се, имат своите проблеми, така че... Но и своят интерес България да мине към еврото. Те имат интерес, но в момента те имат сериозни вътрешнополитически проблеми, да не кажа, предстоят им и вътрешнополитически промени, така че, може би, присъединяването ни към еврозоната ще мине през така малко по-дълъг период, в който се установят новите отношения, които пропукаха Съюза след Брекзит и след избора на Тръмп за президент на САЩ. Искам да ви попитам в края на нашия разговор. Много се говореше за вдигането на минималната пенсия на 300 лева и страшно се разкачаха политическите партии, едните за, другите против. Вашето мнение какво е? Питате ме и в едно друго качество. В момента на ротационен принцип, така да се каже, т.е. в рамките на една година, съм председател на Надзорния съвет на Националния осигурителен институт и каквото и да кажа, няма как да бъде само в лично качество. И все пак държа да подчерта, че говоря само единствено в лично качество. Вижте, пред първия стълб на пенсионното осигуряване, фонд пенсии, има много проблеми, разбира се. И едва ли имаме време в момента да влизаме в тях. Те многократно са дискутирани, голяма част от тях са, как да кажа, обществено достъпни и понятни в голяма степен. Първият голям проблем, който пречи това да стане изведнъж с едно решение от днес за утре, много често казват ниските осигуровки, т.е. ниските ставки на осигуровките. Те не са ниски. В момента, т.е. от 2017, от следващата година, след един месец, осигурители и осигурени лица ще плащат с 1% увеличена вноска за фонд пенсии, а от 2018 с още 1%. Тоест, ние ще достигаме нивото, вече от следващата година ще надхвърлим нивото на осигурителни вноски, което имахме преди 26-7 години, което беше 30% към заплатата на работник. Тоест, ние ще имаме, да го покажем така, приблизително 31% от нова година. 31% от това, което получават уважаеми зрители, ще отида за осигуровки, така ли? Точно така, но част от тази сума ще бъде няма да я видите вашата заплата, тя е сума, която плаща работодателя. Един момент, тук се включват само социални осигуровки или здравни осигуровки? Всичко и здравни осигуровки. Социални плюс здравни осигуровки вече са около 31%. Всички рискове, нали, да. за временна нетрудоспособност и така нататък, ще надхвърлят. Ще стигнат 31%, т.е. 1% повече от преди 26 години. Mm-hmm. Каква е разликата между тогава и сега? Разликите са колкото искате на брой. Но една от съществените разлики, че тогава в България са работили 4,5 милиона души на почти пълен работен ден, с редки изключения на 4 часа. Не съществува проблема с укриване на осигуровки на заплати, поне не в тези размери, в които това се случва по-настоящем. В момента има различни числа за това колко човека работят в България, но осигурените лица са някъде в порядъка на 2 милиона и 400-500 хиляди души. Но забележете, в някои от случаите това е един и същи човек на два трудови договора. Едно е ГНЕ по два трудови договора. В други случаи това е човек, който работи само 4 часа. Да. Ако превърнете условния брой, тези, които работят условно 8 часа, 12 месеца годината, 11 месеца с отпуската, ще видите, че един работещ издържа един пенсионер. Още към пенсионерите вече имаме социални услови, които са на социално подпомагане и на помощи. Mm-hmm. Те тежат отново върху работещите. Тоест, по едно време беше по-голям процента. Беше 1,4. 1,3, 1,4. Това си го спомням 2005-2006 година. Само преди 26-30 години 2,5-3 души са издържали един пенсионер. Ние имаме повече пенсионери, отколкото при 30 години. Сега, имаме проблема с инвалидните пенсии, с фалшивите инвалидни пенсии. Имаме отечки от системата, които не позволяват, няма как в момента да очаквате тя да бъде балансирана. Какво значи отечки от системата? Ами, фалшиви болнични. Идва време за гроздобер и в един момент половината ви предприятие излиза болест по болест. Да. Или може да го намерите на плажовете в Гърция, да речем. Или на черноморските плажове. Така че отечки има в системата, но дори те да бъдат
те не могат, разбира се, на 100% да бъдат решени като проблем, но дори това не би било достатъчно, така че системата да се балансира и да има възможност да се поеме този... Как би могла да се балансира системата? Начините са промени в общата икономическа среда. Начините са ускореното влизане в еврозоната. Да, защото от днешните презентации на единия бивш министър на една от прибалтийските републики, а и от другите две презентации на словашката и литовската и латвийската, това бяха трите страни, които всъщност представиха своя опит, абсолютно всички доказват този ефект върху брутния продукт, върху работните места, върху чуждите инвестиции, намалените лихви. Хората ще могат, макар и с 1%, да получат по-добри условия при кредитирането. И ще могат стари задължения да обърнат в задължения, да речем, към други банки при по-ниски лихви. Ефектите са страшно много и те са само положителни. Разходите ние в момента ги плащаме, но по никакъв начин изхода не е този, който е споменал вашия познат. Девалвация на лева и така нататък. Забравете за този сценарий. Благодаря ви, господин Бранков, за интересното интервю. Чухте, уважаеми зрители, Димитър Бранков от Българска стопанска камара. Борда валутният е надценен, но все пак държи финансовата стабилност на страната. Той не трябва да пада, докато България не се присъедини към еврозоната или докато левът не се смени с еврото. Разбира се, по тази тема ще продължим и в някои от следващите предавания с обратното мнение, а след малко продължаваме по другата тема, по швейцарските кредити, какво е то, това швейцарски кредити, как ощети една голяма група от клиентите на едни три определени банки. Останете с нас. За разговор по темата швейцарските кредити и как се държи Комисията за защита на потребителите, да поканихме днес адвокат Ана Георгиева. Здравейте, добре дошли в нашото студио. Комисията за защита на потребителите твърди, че е сключила изключително изгодно за клиентите на една от трите банки споразумение, което се решава въпроса, доколкото разбрах, 50-50, т.е. отговорността по финансовата отговорност се разпределя по-равно между банката и между клиентите. Вашия коментар. Така, може би тук е добре да разграничим това какво излезе в медийното пространство от страна на КЗП, какво е постигнало и каква всъщност е действителността и какво имаме ние на хартия и това, което ще говорим днес тук. Всъщност КЗП излезе с едно споразумение, че е на път да реши този проблем. Едно изявление на КЗП, че е на път да реши този проблем и ще поеме такова изгодно споразумение е постигнало, че клиентите ще могат да превалутират въпросните кредити и да банката ще поеме 20% от валутният риск. Не 50 на 50, но 20% от валутния риск. Чакайте да спрем за малко. Става въпрос за едни кредити, уважаеми зрители, да ви напомним. Швейцарски кредити. Защо? Защото кредитите бяха теглени в евро 2007-2008 година, да. И поради изгодния към онзи момент курс бяха превалутирани в договорите на кредитополучателите в швейцарски франк. Всъщност, сега, сега обаче се оказа, че от 680, например, вноска месечна, въпросните кредити се стовариха върху главите на нещастните си кредитополучатели с вноска от 1200-1300 лева, които станаха непоносими за повечето от клиентите на тези трите банки, които са отпускали подобни кредити. КЗП в началото се зае да ги защитава клиентите на тези три банки, а после нещо се споразумя по един така, не особено ясен прозрачен начин. Да, бих казала не особено прозрачен начин. Всъщност ние съвсем условно ги наричаме кредити в швейцарски франкове, защото това не са кредити, при които валутата е швейцарски франкове. Това са кредити договарени в евро или в лева и тези кредити също така са усвоявани в тази валута. А швейцарските франкове се намесват от това, че самата банка изисква вноските по тези кредити да се плащат в швейцарски франкове и тя ги води като такива кредити. Но това е само от страна на банката.
И да, наистина проблемът наболя особено последните няколко години, когато курсът се увеличи с повече от 60% и кредитополучателите плащат двойни вноски и буквално това са семейства, които изнемогват. КЗП се намеси в проблема, намеси се миналата година, доста активно, доста добра работа свърши, бих казала. Проучиха въпроса, излязоха с един протокол, за който и друг път сме говорили с вас, протокол 22, в който казаха, че тези клаузи в договорите са неравноправни. Тоест, не може при положение, че вие не сте договорили и усвоили швейцарски франкове, да плащате вноските си в тази валута. Стоп! Все пак, в интерес на истината, трябва да задам този въпрос. Хората, които са подписали подобни кредити, те са ги подписали с ясното съзнание, че те са по-изгодни, превалутирани през швейцарския франк. Къде е недоразумението, макар че ние веднъж с вас вече разговаряхме за това, но къде е недоразумението? Какво не са доразбрали, както се казва, клиентите и къде тук е отговорността на банката? Защото ако на който иде от нас предложи, отидем, нали, да теглим примерно 50-60 хиляди евро, които ни трябва да купим един апартамент, и от банката започнат да ни предлагат и подобен тип сделки, т.е. кредита да бъде теглен в евро или в лева, но превалутиран през някаква валута, която ни се представя за стабилна. Къде е тук измамата? Защото не става ясно за страничния наблюдател. Всъщност това е много хубав въпрос. Наистина много хубав въпрос и много важен. Защото първо това, което банката не е направила, не е да разясни на тези хора, че тази валута не е стабилна, че това са едни високо рискови, бих казала, финансови инструменти, в никакъв случай не потребителски кредити, сделките с такъв тип валута. И банката е тази, която е трябвало да разясни валутния риск и е трябвало не да прехвърля всякакви негативни последици върху кредитополучателя, ами да изпълни своите задължения и да го предупреди за валутния риск. Това не само, че не се е случвало, ами дори напротив, те са били убеждавани в обратното, че това, видите ли, е единствения продукт, за който те могат да кандидатстват и да получат кредит. Единствено, има ли писмено продукт, написано вътре? Защото някой е бил убеждаван устно, това не е достатъчно, доколкото знам и в съда. Има ли нещо написано в договорите, което е подвеждащо? Появяваха се много брошури, останали от онова време, дори мисля, че имаше и такава реклама по телевизията, но тя много, за много кратко време се появяваше с един швейцарски шоколад. Всъщност, не само, че нали, няма как да извадим едно неоспоримо доказателство за това нещо, но факт е, че именно при среща в банката, при кандидатстването за кредитите, тези хора са били убеждавани от служители на банката да сключват такива договори за кредит. Също така, брошурите, които ние сме виждали, са сравнения на три кредитни продукта. Вноските и по трите кредитни продукта са в лева, но видите ли, след като подпишете договора, учредите ипотеката, имате договор за да закупите апартамента, за който теглите кредит, разбирате, че става въпрос това третото квадратче, което сте избрал като най-изгодна вноска в лева, се оказва, че е било именно въпросният франков кредит. Швейцарски шоколад, който се оказва доста горчив в последствие. Сега, тук казахте, швейцарския франк не е стабилна валута и аз веднага започвам да споря. Стабилна валута в финансовия свят означава стабилна валута. Тук става въпрос, уважаеми зрители, не за стабилността на швейцарския франк, който е една от най-стабилните валути в света, а за неговата волатилност, пазарна волатилност или това, което, ако някой от вас, разбира се, си спомнят времената преди валутния борд, когато имаш свободен финансов пазар, тогава всички валути плуват. Някои в по-големи граници, други в по-малки граници. Но това, което банките са правили с тази реклама, с тези брошури, прилича много на съзнателно въвеждане в заблуждение. Можете ли да оспорите или да подкрепите една такава теза? Ами да, наистина това е въвеждане в заблуждение и то съзнателно.
съществуват едни изказвания на председателя на БНБ, на господин Иван Искров, още от 2005 година на конференция на Международния валутен фонд и още една друга конференция, където тези речи, те са достъпни и в интернет и до днес, въпреки че са минали толкова години. На тези речи той предупреждава търговците, банките, да са много внимателни при отпускането на такива кредити, защото те не са подходящи за домакинствата. А те са високо рискови. Онзи момент, в който Искров се обръща към тях с предупреждение, той казва, че сега курсът е на исторически ниски нива. Той ще се покачва и един вид това е едно предупреждение какво предстои. Няма как да... може би това е причината и сега такива кредити да не се предлагат. Защо са се предлагали 2007-2008, когато курсът на тази валута е бил на исторически ниски нива, а сега никой не предлага такива кредити, когато вече курсът е с 60% по-висок. Вижте, по принцип, защо са предлагани кредити в швейцарски и франкове, това е по-обяснимо и ще ви кажа. Това е, идва от мрака за спечелване на повече пари. Всеки от търговците или брокерите, финансовите и въобще банки и всички, които са на този пазар, единственият им бок е печалбата. Така че е ясно защо. Това е предлагано на хора, които не разбират смисъла на подобни финансови инструменти, не играят на финансовите пазари, за да знаят каква е разликата между стабилна валута и валута и пазарен курс, които са били съзнателно въвеждани в заблуждение, за да може определени хора да реализират печалби. Да. Цялата тази история обаче продължава твърде дълго, не ви ли се струва? И най-вече нашите държавни институции, като Комисия за защита на потребителите, имат доста дразнещо поведение. Всъщност, вие поставихте въпроса, защо банката не е уведоми, какво е пропуснала банката да направи, за да уведоми тези хора, трябва ли да ги предупреди за валутния риск. Това може би е един добър преход към това какво споразумение е постигнало КЗП и доколко ясно са разписани условията на това споразумение и доколко то би било изпълнимо и въобще е в защита на потребителите. Споразумението предвижда банката да предлага, тя банката по силата на това предложение се задължава да предложи да даде възможност на кредитополучателите в условно наречените кредити за швейцарски франкове да сключат едни допълнителни споразумения, в които една голяма част от уговорките са, че тя ги уведомява за валутния риск. Но тя ги уведомява сега, 8 години по-късно, след като той е реализиран, но по силата на това допълнително споразумение вие ще се считате уведомен сякаш е било преди 8 години. Сега ви го казваме, но вие се считайте, че го знаете. Дата. Да, с задна дата. Но вие считайте, че сте били уведомени още в началото. На споразумението. Това е една голяма част от клаузите в самото споразумение, че банката... Между КЗП и банката. Да, между КЗП и банката. Колко хора всъщност са ожилени от тази Ами нямам официална информация, но те са хиляди семейства. Хиляди семейства, на които двойно се увеличава изведнъж вноската. Някои са отказали да, разбира се, да плащат увеличената вноска, но това не отменя техният дълг към банката. И как изглежда в този контекст съдебната битка, която водите вие и вашата кантора срещу това, бих казала, банково безобразие, безобразна банкова практика? Ние вече повече от 4 години, аз и екипът юристи, с които работим, повече от 4 години се занимаваме с индивидуални дела срещу банката. Като особено в последните, за това и това споразумение на КЗП и оттеглянето на колективния иск ни идва като гръм от ясно небе, защото последната една година всъщност делата започнаха да се печелят. Колко дела има спечелени? Просто за да дадем кураж малко. Мога да ви кажа, че в последните няколко месеца спечелените дела са 5 на брой. В последните няколко месеца.
Значи съда вече започна да разбира. Това е изключително... Или пък доби кураж. И двете. Този случай от юридическа гледна точка не е въобще прост. Той е доста сложен. Дори бих казала, че материята е абстрактна за това, за случаите, които българското правораздаване е свикнало да има. Срещу всяка една от банките, предлагали такъв тип продукти, има отделно заведен колективен иск. Но само срещу банката, за която си говорим, и има отеглена искова молба. Отделен е въпросът, доколко КЗП може да предприема такова действие, при положение, че то трябва да защитава интересите на потребителите и всъщност техния шеф на КЗП, това са групата потребители, които защитава. И то няма правата да се откаже от един такъв иск и да се дезинтересира от започнатото. Това споразумение, ако позволите, мога да направя един бърз преглед на оговорките, които съдържа. На първо място, това споразумение, освен така, този стремеж със задна дата да направим всичко изрядно по отношение на задълженията на банката, за потребителите се въвеждат също задължения със задна дата. Тоест, за да можете вие да се възползвате от това кредитът да ви бъде превалутиран, и да кажем банката да поеме едни 20%, вие трябва да сте бил изряден, като погледнем назад, вие не е трябвало да сте изпадал в просрочие повече от 90 дни по този кредит. Повече от 90% от домакинствата с такива кредити са имали просрочия и имат просрочия. Именно и даже някои са отказали да ги плащат за години. Именно защото прилагането на неравноправните клаузи от договорите ги е довело до довело до там, че вноските им да са двойни и те да не могат да ги обслужват. Тоест, за да можете вие да се възползвате от споразумението, за да не ви се прилагат за в бъдеще неравноправните клаузи, вие трябва да сте ги изпълнявал стриктно тези неравноправни клаузи. Да не сте ги оспорвал по никакъв начин, било той чрез неплащане на завишените вноски, за да можете да се възползвате от това споразумение. Говори се за превалутиране. В смисъл какъв? Обратно да ги... Вашето задължение, което банката го води в швейцарски франкове... Цялото задължение или остатъка? Точно това е въпросът. Цялото задължение или остатъкът? Остатъкът е този, това, което ви е останало като част от главницата по кредита, което банката твърди, че е швейцарски франкове, да се превалутира по актуален днешен курс, който не само е сегашния курс, но е и курсът на банката. Споразумението говори за преференциален търговски курс, но такова понятие като преференциален търговски курс няма. Единственото пояснение е, че това е обменния курс на банката. Различен от обменния курс на банката. Какво значи това? Чакайте малко. Преференциален търговски курс е курс, когато, примерно, един клиент на една банка знае, е този курс. На една банка е лоялен към нея, тя може да му направи някои отстъпки. Каквито, примерно, аз лично в моята практика съм видяла в някои други банки, не въпросните, но които предлагат на лоялните си клиенти просто малко по-нисък обменен курс. Това ли се има предвид или не? Ами не знам какво се има предвид, защото клаузата в споразумението е преференциален търговски курс, различен от обменния курс на банката. Тоест, всички знаем, че банките и търговските курсове на банките нямат изискване да са съпоставими с курса на БНБ или да имат някакви други ограничения. Търговският курс е именно курса, в който банката може да си заложи печалбата от тези сделки. Тоест достатъчно е банката да заложи един преференциален, един обменен курс, какъвто тя реши, и преференциален, който добре ще бъде по-нисък от обменния, но отново ще е курсът, който банката ще реши. Според мен основната несправедливост изобщо в такива едни договорки е, че всъщност не са питани хората. И да. Освен това, какво значи разпределяне на риска 20 на 80%? Значи ожилените, делото на давещите се, дело на самите давещи се. Какво, да. До кога ще продължаваме така и няма ли да има наказания за банките? Съда като отсъди, примерно, че
да кажем, с какво решение излиза съда по един такъв казус? Казахте, че има пет такива дела, решени в полза на кредитополучателите. Това, което ние искаме, е съдът да осъди банката да върне парите, които са надзети за определен период от време от кредитополучателя, вследствие на прилагането на неравноправните клаузи. Това означава, че банката поема 100% от валутният риск. Не означава, че ние поемаме 20, тя 80, означава, че тя поема 100%. Нещо друго тук, ние реално по делата искаме на кредитополучателите да се върнат парите, които банката е надзела без да има основание за това. Парите, с които тя се е обогатила неоснователно. В това споразумение никъде не става въпрос за това кредитополучателите да могат за минал период да си търсят парите, които банката им е прибирала незаконосъобразно. Споразумението казва остатъчният дълг да се превалутира. А това, което сте плащали преди, този въпрос стои. Така че, обратно на изявленията на Комисията за защита на потребителите, няма никакви предвидени обезщетения, никакъв ефект на това надзетите за минал период пари да бъдат върнати. Дори напротив, така предложените допълнителните споразумения, които банката да предлага на кредитополучателите в изпълнението на това споразумение, на хората се затваря вратата за това да си търсят парите, които са дали на банката от сключването на договорите до сегашния момент. Тоест, в този случай Комисия за защита на потребителите игра в полза на банката, а не в защита на потребителите. Остава, уважаеми зрители, да попитаме защо го направи това тя. Имате ли още по този казус, защото аз пък имам и други въпроси към вас по отношение на въобще на банковите практики? Много ми се иска да акцентирам върху това, че първо не става ясно как ще бъдат, освен въпросът за курса, не става ясно по какъв начин и по какъв метод ще се изчисляват сумите, които банката ще поеме. Да, те са 20%, но се оказа, че специалисти в тази област могат да сметнат различни начини на база на това споразумение и се получават различни цифри. Тоест нямаме яснота и относно начинът, по който ще бъдат тези 20% определени. Освен това, изключително е неясно кога частта от този валутен риск ще бъде поета от банката. На датата на превалутирането или в някакъв друг момент. Защото тук има една клауза, която ви казва, че вие, за да можете да превалутирате, трябва 5 години да сте плащали изрядно превалутирания кредит. Тоест, сами разбирате, че не е много ясно това условие какво е и какво може да значи. По-важното е, че то е така написано, че всеки ще си го тълкува както на него му е удобно. Може би най-фрапантното нещо, аз мога много да говоря по споразумението, но най-фрапантното нещо е, че за тези кредитополучатели, които не се възползват да превалутират или не отговарят на условията да превалутират, т.е. повече от 90% от потребителите на такива кредити, банката се освобождава от отговорност. И какво това значи е написано. Това означава, че не можем да ги съдим за измама, така ли? Не, ще можем и ще продължим да ги съдим пак. Но КЗП излиза гръмко с това, че е решило проблема на потребителите, постигнало е споразумение и банката е признала клаузите за неравноправни. Никъде в това споразумение няма признание на банката, че клаузите са неравноправни. Напротив, банката се освобождава от отговорност при продължаването да прилага старите условия, т.е. неравноправните клаузи. Разбирам ви, това е просто една битка с вятърни мелници, но как я виждате тази битка от тук нататък? Няма да спрем. Няма да спрем. Явно КЗП не е на ваша страна. КЗК? Оказва се, че да, държавните институции не са на наша страна. Те си КЗК, питам ви, Комисия за защита на конкуренцията, сезирали ли сте? Не сме сезирали, защото доколко правомощията и тук биха били от полза, е малко под въпрос. Тоест, ня касае просто проблема. Да. Към кой друг сте се обръщали, държавна институция имам предвид, и просто те си правят оглушки или правят точно обратното на това, което се очаква? КЗП е органа, който е най-логично да защити тези интереси. Не сте ли се обръщали към финансово министерство, например?
Има ли смисъл да се говори за европейските институции, където проблема да се разшуми? В крайна сметка има начин през медиите и европейските медии да се използва положението на България на член на Европейския съюз и да се вдигне въпроса в европейските институции, след като местните институции се правят на нелокални мирисла по отношение на този казус. Всъщност този казус е намерил своето решение на ниво европейски институции. Има едно решение на Съда на Европейския съюз, което е по същият случай, само че в Унгария прилаган. И това решение е категорично, че тези клаузи са неравноправни. Така че ние имаме подкрепата на мисленето на в европейския дух и европейското законодателство. Проблемът е на по-скоро е в това, че не успяваме да реализираме в пълна степен тази защита по една или по друга причина. По какви причини? Чакайте. Това е много важно. Защо не реализираме тази защита? Защо не направите една пресконференция в Европейската комисия? Защо не използвате нашите евродепутати, за да може този въпрос да бъде поставен в Европейския парламент? Искам да ви попитам. Обърнали ли сте се към някоя политическа сила в нашия парламент, който от трибуната на Народно събрание да постави въпрос? Доколкото си спомням, Георги Кадиев поставя въпроса за швейцарските кредити. Доколкото знам, кредитополучатели са били в контакт с него и той е така изказвал е своето мнение по въпроса. Но какъв по-добър пример от сегашния, как една институция е застанала в самото начало зад кредитополучателите и в един момент тя прави рязък завой и се отказва от защитата на техните права, без да има пример за това. Ето това е един пример на това, защо не се реализира тази защита ефективно. Аз разбирам, но защо не направите пресконференция? Защо не обърнете внимание на нашите депутати? Стига са гледали и те в пъпа си, стига са правили правителства, които са невъзможни. Това, което... Време е да седнат и да решат поне в последните си дни някой друг казус, който е в интерес на хората. Защо не отидете в Народно събрание да направите среща? Във всички други европейски държави този проблем е започнал бавно и мъчително, но е разрешен или е на път да бъде разрешен. Как? В една част от държавите с подобни кредити на законодателно ниво са преценени условията. Кога да се превалутира, по какъв курс да се превалутира и какви да бъдат условията. Ясно, точно и конкретно. В закон. Така, че никой да не може да го тълкува, да го интерпретира както си иска и да вади някакви условия, които не съществуват. В други държави колективните искове са доведени до край. Те са излезли решения, т.е. те вече са скрепени със съдебната принуда и този механизъм да бъдат изпълнени при положение, че съобразени интереси на потребителите. Разбирам ви. Вие очаквате това да се случи в нашия съд? Очаквам и мисля, че ще се случи, защото няколко дни след като стана известно, че КЗП е отеглила исковата молба, голяма част от потребителите по делото вече има десетки молби на потребители, които изразяват несъгласието си с действията на КЗП, обясняват защо по никакъв начин техният интерес не е защитен и защо ако има споразумение, то е някъде там, а не е в делото, така че да може да бъде постигната съдебна спогодба евентуално, която обаче да бъде ясна, категорична и най-вече прозрачна. Прозрачна и да защитава потребителите, благодаря ви. Благодаря ви за разясненията, адвокат Георгиева. Това беше всичко от нас за днес, уважаеми зрители. Швейцарската тема, швейцарския шоколад, с който банките на времето излъгаха немалко хора, продължава да виси във въздуха и борбата се води с промели в успех. Но ето, че българският съд е решил вече 5 от тези дела, при това в изгода на кредитополучателите. Да се надяваме, че ако държавните ни институции продължават да си затварят очите, то поне българският съд, надяваме се искрено, и българската прокуратура, да вземе при сърце проблема на тези хора, защото ако бързичко или по-скоро справедливо се решат тези казуси около отпускането на кредити в евро, превалутирани през швейцарския франк, това ще подейства малко като кофа студена вода и върху целият банков сектор, който, съгласете се, ако не бъде принуден по съдебен ред, по законов начин,
той ще продължава да се държи с нас, кредитополучателите, както си иска и само в своя полза. От мен и екипа на предаването, приятна и спокойна неделя, уважаеми зрители. Следващата седмица при нас ще бъде председателят на Комисията за защита на потребителите, когато лично ще попитаме защо така господин Димитър Маргаритов се отказахте от колективния иск, защо предадохте интересите на кредитополучателите. Останете се здрави, уважаеми зрители!